Има ли хора, които още правят България Streamer Compilation? No. Между тук му изиграхме следващия такова смени. Не се ебам. Знаете ли какво? Коментирайте. Не се ебам, коментирайте. Къде е 430к? Моля, той ще свои следващия със сигурност. Тиктоци такова, значи, побъркаха се всички. Цигани на приби човека, мангала, това. Чакайте малко хора, малко съчувствие проявете, бе. Най-трудният преход е минал човека, бе, нали? Знаеш, че от кон и каруца да минеш на кола. Не, аз му съчувствам. Той не се е съобразил. Той като тръгне с коня, па му мръзне, па се качил рейса, па слезне след 4-5 спирки. Опитал се да го направи, не му се е получил. Голем прас, значи стана. Голем прас. Бе, хора, бе, кротнете се малко, бе. Добре, не сте ми видели. Това не ми беше за газа, това ми беше... Ало! Здравейте! Мали някой тука? Това този път ти го чех само аз! Виж, слипър бил, виж. Изглежда мъничък, дребен, смотан. Так! Какъв слипър, каква малка ръка, бе, ало! Няма да се ба... Не мръдна вика! Кога почвам да тренирам? Спирам стрима и плюка ми се пусна. Вика, кога почвам да тренираш? Как така ще ми кажеш, бе? Кога почвам да тренираш, ми каза. Леле, чакай, спирам стрима. Телефона. Извиняй, брат. Брат ми! Ма не ми махай, бе! Ела тука, бе. Майко. О! Oh shit! Ей, йоу! Той изглежда брутално. Ето стрим снайпера! Стрим снайпер, бро! Какво става, Старозагорски? Гадничък, ама пък е Butterfly War. Тъй че... It's cool. Ама не, what? А вие студехте насам. Не, Волев назад. О, да. Вие студехте по мене. Си на представа колко много ми се. Нямаш си на представа, наистина. Понякога загледам вече газовете на мъжете. Толкова много ми се. Нямаш представа. Просто ми се пускам да си вкарам пишката в някоя дупка. Разбери. До там съм стигнал вече. Не мога повече. Ебе се. Не знам тестостерон ли е, какво е. И всичко отворено на прозорци. Децата слушат съседи. Ейте пак утре при майка ми някой да обяснява какво лапи. Моля, то къде излетя, нищо е Насе? Виждам, Насе, видя ли го то къде отиде, брат? Още едни ребра. For the stream, we are from England. For the stream, can you say hi? Hi. We are from England. Greetings.
Че, вземи излини от тази стая, загасяш свет, кажеш, трябва да почнат да свят към някакви грамотевици. Слушай, сега идва Лелеч. Бе, милата, няма в тази стая да спи, да ходи в другата при тебе. Аз тук съм си сам, окей? Това е. Не можеш. Аз командора! И аз си гледам това. Ти го тропаш, защото най-ти ще ще върля компютъра. Аре, не, още не си пробваш. Ма не идей, защото не ще ще момента. Не идей, почва да дивяваш, защото гледам това, че вадиш. Аре! Те изгорей към. Слушай, чо, мухай. Майка ти ще я разкара. Мухай, що ще страшно толкова. Аре! Антони Хопкинс е верен отговор. Аз искам да кажа, че съм страшен киноман, обаче специално Ханибал Лектър никога не съм гледал. Какво го цвете, бе? Аз съм страшен киноман. Не съм гледал Ханибал Лектър. Ти си халка, моето момче. Всички те виждат, че си халка. Всички знаят, че си халка. Майка ти знае, че си халка. Баба ти се подиграва и да не съм те чул повече да ми говориш за това, че си киноман и не си гледал Ханибал Лектър. Тъпо шибано лапе, израснал с бавно развиващите гринскринови копеленце. Слагай си очилата и димдата няма. Тапанар. Защото знам, че не е Ал Пачино, Киноман. че е Робърт Де Ниро. What if while we were over there, he was like, "Oh, this is a no-brainer. It's too much money." We would never speak again. You guys have become like such close friends. Вей. Какво е това? When you've gone through the same thing and like how hard this challenge has been, we both deserve. Превери го бързо, вижте се. And now you make me nervous. Един ден ще дойда да го Like, ударя I с чук could в do it главата. too. Я гледай там, залеза! Гледай, залеза! Къде е то залеза? Къде вика снимай се с залеза? Къде е залеза? Nice to meet you. Nice to meet you, Stitch. Greetings from England. Понеже яйцата са хубава храна, това е 7 от 10. Нека да опитаме с соса по панагюрски. Ето. Добре, пробвах. Пипаш, нали, тук наляво. Вей! Ами не знам какво направи. Вей! Стати дали пипна нещо друго, обаче. Как се е осмелил? Ах ти бруте! И ти ли бруте? Пий дагера в гърдите ми! Ти пипа косата! Ставиляк отвънка! Няма да се правиш на луд! Пипай косата! Сигурно си я и душил, нали? А? Тя по-хубаво ли мирише от мен? Ти нахалния си. Добре, дай ми тогава една кожа. Михаил, аз ти казах. Че нещо трако ми се изключва нещо на компютъра. Стой да видим какво се случва. Трябва го Това работи, камерата работи. Кой бе, аз? Друго, какво съм включил? Това си Мете, нещо се бава тук. Не мога да разбера камера. Лампа не съм служил. Лампа, клавиатурата. Абе, да не пускате такова, бе. Абе, мама му стара. Я да видя. Заедно сте най-големия в Twitch си. Поздравиме яките поздрави за глупи приятелите. Заедно сте суперски. Е, това вече не го учат, това. Специални избрани. Един охрана при и всичко, бе. Тия са направо, бате. Леле. Ако го бех ударил, щехте ли ми се скара? Вижте малко, вчера седа на терасата, брат и някаква ходи по терасата и спира по терасата и си говори на фейстайм с някаква. И аз гледам отгоре и тя не вижда и си пуши цигарка, брат, още 6 сутринта, да ме се прибира от дискотека. И вика, ще ти признае една тайна, брат. И тая вика, да, признай ми, вика, моля те, знаеш, че съм винаги зад тебе. И тая вика, лапах на Стефан. И аз викаме, то Стефан отгоре от терасата и тя се обръща направо. Моля! И си затвори фейстайм и стърна. Ще, майка. Страшни букуци, брат, честно. Форило има какво, бе? А? Вижда ли имаш нещо при Вижте ли има още? Какво искаш от мен, бе, брат? Каквото и да е, има и Брат, защо имаш батерии в хладилника? Не, брат, защо имаш батерии в хладилника? Какво като се охладят, ще станат по-силни, бе, брат? Физика, брат, те учих технически. Има батерии. 40 градуса, бе, имаш батерии в хладилника, бе, брат. Моля те, това е горчица, какво е горчица, имаш батерии? Един ден ще дойда да го ударя с чук в главата.